Wiesz, że miał tam dyrżę w ornach obrotu. Moje kume są kurwary. Ale... Może. No, winu imat. Imat cieszy zwary. Ty ci go poznałem to z kraju. Aj tu si kanobat. Aż wiem, ci się od Manolić. Aha, da, znam go. Wiezienko tam poniesiła. Ja zrobił kramcie, że udział za ryba, sam kraj za ryby nie mam. Z synami chodzik mi na kramcie. Ale puszki to na kramcie. Da, gore, podwis. Nie, da, podwis, doszło. Znam, ние сме рибари със силами и между другото, като те видях, че хвърляш там води за... Със силами сме минавали няколко пъти и той вика, аз съм Петър, той вика, бешове, то сигурно има тук риба. Има, а тук има жеран, ти си понаеш гора, има жеран, имаше изтекал да е мамка му лева. Да, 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 да. Има друга и штука, има и костор, 5-6 големи хирана има, има ги изловими това е. А, аз се приятел на душанци, на пържица. Ами е... Не забил душанци. Голям е зелен, но не дава ли няма, дава, няма и все. Аз го знам къде е. Две хиранчета, фанах по кило. Някъде и това беше.